Връщам се от нейрографика. Едно ново преживяване за мен. Да ви покажа само. Където ми излезе една много тема, смисъл преподавателя, докато ни разказваше и докато говореше, в мен се заби една дума и тръгна вече мисълта, нали, едва ли не тогава исках само да спра и да пусна да направя видеото. Не мога да предам точните думи на преподавателя, но ставаше въпрос за лоши преживявания. И тази дума лошо преживяване, така доста се замислих, не че нали, всички използваме, но се замислих защо категоризираме на добро и на лошо. Всъщност, ако приемем, че всичко в нашия живот е опитност и ако приемем, че ние сме съпричастни, че ние сме отговорни за всичко, което се случва в нашия живот и най-трагичното, ние сме част от тази случка. Ние искаме, дали защото имаме някакъв урок да научим, дали защото се дължи на негативните ни мисли, на емоциите, на поведение. Ние сме активни участници във всичко, което се случва в нашия живот. И ние сме отговорни по някакъв начин, колкото и странно да звучи. Има едно цвете, което наистина е много нужно, така с колкото хора говоря напоследък. Аз обичам да наблюдавам, да изслушвам, познавам съответно и себе си, своите емоции, своите преживявания. Удобно ни е някакси, нали, да категоризираме. Така или иначе от малки, като категоризираме нещо лошо се случило и не си позволяваме тази болка. Какво всъщност е нещо лошо, когато не се случи? Това е докосването до болката. Едно дете пада, не да плаче, нищо не е станало, нищо не е станало и не оставяме това дете да се докосне до тази болка, да изживее тази болка. Нали, нищо лошо няма да се случи, нали, примерно паднало нещо там, колянцето се обелило или каквото и да е. Но ние се предпазваме от тази болка и когато категоризираме всичко на лошо и добро, ставаме много контролиращи. Искаме да се предпазим от всичко. Създаваме си такива схеми и живеем много натясно. Ние не можем да се отпуснем, ние не можем не си позволяваме да сме смели, да се впускаме в някакви нови преживявания, нови начини на мислене, нови начини на поведение. Да преоткриваме себе си, да откриваме нови светове или пък също често обичаме да си изживяваме като жертва. И цветето Southern Cross е цветето, което ни позволява да излезем от тази позиция на жертва, защото ние никога не сме жертви в този живот. Пак казвам, ние сме активни участници във всяко едно нещо, което ни се случва. И нашата душа го иска. Тя има нужда от това. И ако не го делим на лошо и добро, и ако излезем от позиция на жертва, ние много бързо ще научим урока и евентуално такава ситуация няма да се случи повече. Но пък ще има друга. Нали, този живот тогава, когато разграничаваме, нали, така на лошо и добро и мечтаем за този щастлив живот, прекрасни щастливи отношения, ние имаме огромни очаквания. От самите отношения, от самия живот, от хората до нас и очакваме, нали, щастлив живот за много хора. Едва ли не трябва да има никакви пречки, не трябва да има никакви спънки. И се създаваме и такива илюзии. И после сме много често разочаровани. И пак си влизаме в ролята на жертва или сме свръхконтролиращи, или всичко заедно. И няма нужда. Southern Cross, да излезем от позицията на жертва и да поемем пълна отговорност за живота си и да знаем, че ние допринасяме за всяко едно нещо, което се случва в нашия живот. Можем цветето на Бах, Cherry Plum, то е много подходящо за контролиращи, иначе Хайберша. И другото, което е за очаквания, предразсъдъци, Freshwater Mangrove. Да смъкнем малко леквичката. И всъщност да, това са трите есенции, които на този етап
могат да помогнат малко така да освободим, да пуснем контрола, да пуснем очакванията, да излезем от позицията на жертва и да станем по-отговорни към себе си най-вече. Защото мисля, че единствената задача в нашия живот е да бъдем отговорни към себе си. Да носим тази отговорност за собственото си щастие, собствените си емоции, собствените си преживявания и така можем да бъдем и пример и в помощ на всички около нас.